Когато ние изпращаме покани до медиите, не изпращаме до тези, които са финансирани отвън и от чужди фондации, като Капитал, Дневник, Клуб Z, Медиапул и други подобни метастази. Сега, доколкото разбирам, тук също има такива. И аз ще помоля колегите, при цялото ми уважение към тях като личности, просто да напуснат пресконференцията на Възраждане, защото не желаем да бъдем отразявани и не желаем да бъдем дори в една зала с служители на медии, които изкривяват общественото съзнание, манипулират го в полза на чужди държави и са финансирани отвън. Давали сме и ще продължаваме да даваме информация и интервюта на чужди медии, защото е логично и нормално, ние не сме изолационисти. Но на такива, които се представят за български, а реално са чужди, защитават чужди национални интереси, не. Нашият морал не го позволява, принципите ни и честта ни не позволява още да общуваме с подобни жълто-кафяви отходни канали на Американското посолство. Така че много моля представителите, ако има такива, а виждам, че има, да напуснат. Много моля да напуснете. Поименно кои жредете? Ами, виждам, че има представители на Дневник. Пак казвам, при цялото ми уважение към личностите, много моля да напуснете. Няма да има пресконференция иначе. Така, вижте, нека да бъдем максимално ясни и категорични. Ние компромис с нашите принципи не правим. Не желаем, още веднъж го повтарям, да общуваме и да имаме каквото и да било с представители на жълтата преса, финансирана от чужбина. Ако те не напуснат, няма да има пресконференция. При цялото ми уважение към всеки един от вас. Нека да спазваме принципите си. И призовавам за възпитание, освен всичко друго, защото е безкрайно некултурно и възпитано това. Не искам да споря, просто казвам нашето мнение и моля то да бъде уважено. Не споря с вас, пак повтарям, моля нашата позиция да бъде уважена така, както ни уважаваме всички останали, уважете и вие нас. Иначе пресконференция няма да има. Можем да стоим да се гледаме така, ако искате и цял ден, но няма да напуснем. Не, няма да стоим да се гледаме. Мисля, че това е достатъчно ясно и показателно. Ще изчакаме още една-две минутки, защото искам да се види какво е нивото на така наречените медии. Всъщност, вие не сте медии, вие сте фалшиви новини. Искам ясно да се види това нещо. И съответно, ако вие не напуснете, напускаме ние. Просто не желаем да стоим в една стая с вас, разбирате ли? Просто не желаем. Имаме морал, който не ни позволява това нещо, съжаляваме. С фалшиви новини, с жълта преса, с такива хора, които манипулират и изкривяват общественото съзнание, просто няма как да стане. При цялото ми уважение към всички останали, към институцията, БТА включително, няма да си позволим да направим компромис с принципите си. Аз ще помоля все пак нашите домакини от БТА да направят един опит да освободят терена, защото в крайна сметка ние сме тези, които наемаме залата. Ако не е възможно това нещо да стане, просто няма да има пресконференция. Съжалявам. Добре, благодаря много. Чакайте, ние сме дошли, господин Костадинов, седнете малко. Седнете малко, ние сме дошли тук на пресконференция. Моля ви, дошли сме да чуем, защото ситуацията знаете. Мисля, че бях максимално ясен и категоричен. Няма как да направим компромис. Благодаря ви за това нещо. Може да съдите вашите така наречени колеги. Довиждане.